Едно вече обучено куче, което е свикнало да работи, той си знае точно кога си е заслужил лакомството и съответно ако се забавим, докато си ровим в джоба да го извадим и така нататък, няма никакви проблеми, може да изчака. Но в ранните етапи е по-добре да не губим време, да не прекъсваме учебния процес и мотивацията и концентрацията и си даваме наградката веднага, щом кучето я заслужил. Ясен ли е знака? Да. Наградката пред нослето, горе и очакваме кучето да седне. Ако това не е достатъчно, добавяме допълнителните, по-силните знаци и даваме веднага наградката. Добре. Пробвайте. Супер! Браво, браво. Сега, Хера, според теб достатъчно близо ли е до теб? Това харесва ли ти като разстояние между вас двечките? Ами, да. Добре, това е домашен любимец. Няма нужда кучето да е залепено за вас, като на състезание. Обаче в същото време, ако е застанала на 1,5 метра разстояние от теб и ти не можеш спокойно да й дадеш наградката, или тя трябва да се изправи, за да дойде до теб да си получи наградката, това вече не е удобно. Това разстояние е малко по-голямо от това, което виждаме обикновено средното, но не е проблем. Ако на вас ви е удобно, си го поддържайте. Внимавай все пак във вашия случай да не се увеличава повече. Сега,